Бих искал да поканя на сцената професор Пашов. Заповядай. Той е от любимия ми физически факултет. Съответно, през годините той е имал опит с университети във Франция, Канада, прочее. Но най-важната характеристика, която е релевантна за вас днес, е, че той има също така и китара. Тотално го принизих. Успех! Дигнахте ме много нависоко. Здравейте всички! За мен е естествено, че е удоволствие да бъда с вас. За пръв път съм на нещо подобно. Надявам се да ви е забавно и освен забавленията да възбудя у вас интерес. Ще ви покажа някои неща, които бихте могли да ги направите сами. Ще се радвам, ако след лекцията може да се обърнете към мен, да ме питате как се прави това, как се прави онова. Ако искате да не е след лекцията, може да намерите някакъв мой имейл и да ми пишете с удоволствие. Ще продължим да се забавляваме заедно. Като разбира се, целта не е само да се забавляваме, да научим нещо ново за света около нас. Това е моята презентация. Тук системата е страшно сложна. Презентацията върви на екрана. Аз тук ще ви показвам нещо друго. Може да има несъгласуваности. Нали? Просто ще от моя страна. И така, когато ме поканиха, естествено трябваше да бъде нещо за звезди, за космос, такива приказки. Аз съм спектроскопист. Занимавам се с изследването на спектри, на атоми и молекули. И за това възникна тази лекция, която в момента ще видите, звездна спектроскопия, хем звезди, хем спектроскопия. На къде това трябва да е насочено? Да. Когато говорим за спектроскопия, нека първо да попитам, сещаме ли се какво е това спектър? Тоест, някакви други асоциации, освен нещо пъстро, широкоспектърни антибиотици в главата ни дали изниква. И се надявам, нали, да се сещате за тая картинка от учебника по физика, спектъра на електромагнитните излъчвания. Всъщност, спектър е съвкупност от нещо подредено. Не е нужно да имаме само спектър на електромагнитните вълни, но ние ще говорим за този спектър. И по-скоро ще се концентрираме върху спектъра на видимата светлина. И ако горе-долу вече сме си спомнили какво е това спектър, а какво е това спектроскопия? И какво правим, като не знаем нещо? Питаме Google, какво е спектроскопия? И ето, писал съм какво е спектроскопия и се появяват някакви неща, които не са много ясни. Има весели картинки, има някакви графики, които не обичаме да гледаме, някакви тук тръбички. В тая лекция ще се опитаме да кажем какво е това спектроскопия, какво тя има, какво е интересното и как може да се използва за астрономически цели. За да ви обясня какво е спектроскопия, за да бъде лекцията малко по-интересна, ще ви покажа, че спектър има не само светлината, а изобщо всяко трептене, всеки вълнов процес има спектър. И за да е по-лесно, ще говорим първо за спектъра на звука. Нали, какво е това звука? Когато аз приказвам, моите гласни струни разтръптяват звука. Това означава, че има места, където въздуха е по-плътен, места, където въздуха е по-рядък и целият този процес се разпространява в пространството, достига до моето ухо и моята мембрана почва да трепти по същия начин, както трептят или гласните струни, или високоговорителя, и моето ухо долавя тези трептения. Тук съм нарисувал как примерно изглежда трептенето на моята мембрана на ухото около някакво устойчиво положение. Нали? Когато стане голямо налягане, мембраната отива наляво, при малко налягане надясно, и ето това трептение напред-назад, нагоре-надолу, се описва с една такава функция, синус, там учили сме от училище. Тя се характеризира с период. Период, това е разстоянието, времето между две трептения. Най-голямото отклонение се нарича амплитуда. И това е едно такова трептение, се нарича хармонично трептение, т.е. красота, и го виждаме тук. В следващото трептение, съжалявам просто да се ориентирам кой компютър какъв е, трептението обаче може да не е такова, както от учебниците по математика, т.е. синусоида, може да е някое такова грозно. И какво правим тогава? Нали, с каква честота е това трептение, каква е дължината на вълната? Значи, трудно е да се каже, но имат
прибори, които могат да покажат, че ето това трептение, което съм нарисувал, всъщност е сума на две прости трептения. Ето го едното, ето го второто. Едното с частота 3 Hz, другото с частота 3,6 Hz. И ако аз нарисувам на една графика, ето вижте такава графика, казвам да знаете, че от 3 Hz имам трептение със и такава амплитуда, от 3,6 Hz със и такава амплитуда, ето това нещо, което съм нарисувал, се нарича спектър. Тоест, аз показвам, че този сигнал, този звук има съответния спектър. Тоест, той се състои от две трептения с едикваси амплитуда. И сега ще ви покажа, че за да изследваме такива спектри не е никак трудно. Не е нужно да имаме сложни прибори. Например, на своя GSM аз съм си изтеглил едно такова приложение, казва се спектрален анализатор. Но понеже нямам възможност да ви покажа GSM-а, ще ви покажа моя компютър и сега ви моля да прехвърлите тук. Да. Това е едно приложение, което всеки може да си изтегли от интернет. То е безплатно. То използва микрофона на компютъра. Микрофона на компютъра е все едно моето ухо. Регистрира се сигнала. Виждате червената графика. Това е звуковата вълна, която идва от мене. А горе виждаме спектъра на тази звукова вълна. Виждате, че сигнала е доста сложен. Това не наподобява никакъв синус. Сега, въпреки че ми е пресъхнала устата, ще се опитна да свирна с уста. Свирането с уста е хубаво хармонично трептене и би трябвало да се получи синус. Една секунда. Частотата около 1,6 херца, килохерца, видяхте, това беше частотата на моето трептение. Искам да ви покажа, че с този прибор бихте могли да изследвате и по-сложни звуци. Например, донесъл съм си китарата и може да видите как изглежда спектъра на една струна. Ще възбудя по някои от първите струни, там където частотата е по-висока и обърнете внимание как изглежда спектъра. Трябва да пазим тишина, за да улавя само звука на китарата. Забележете, че в зависимост от това как възбудя струната, спектъра бива различен. Ако струната е възбудена около 12-то пракче, спектъра е най-богат и има най-много хармоници. Виждате докъде достига до около 6 кГц. Ако отида ето тук при магарето, ниските частоти ще отпаднат и струната ще звучи повече с високите хармоници. Не знам дали се вижда, но вие го чувате. Тук е по-висок звука, по-остър. Тук имаме повече хармоници. Ниските частоти са по-силни, високите почти ги няма. Могат да ви изнеса цяла лекция за физика на китарата, за всичките тези звуци. Обърнахте ли внимание как частотите от спектъра на струната са разположени почти на еднакви частоти, еквидистантно? Ако спрат за малко, можете да ги видите. Всичките те са кратни на основната частота. Чували сте сигурно основен тон, обертонове, хармоници. Това са всичките кратни частоти. Затова една струна звучи красиво, защото нейните обертонове са кратни на основния тон. И за да ви покажа какво се случва с една струна, която не е хубава, която не е равномерна, тук на китарата съм навил една тълчица на втора струна. По този начин аз правя струната неравномерна и само чуйте какъв звук се чува от тази струна. Нищо общо с този красив звук. Нали, тук обертоновете не са кратни на основната частота и това не е красив звук, това е на практика шум. Пак ви казах, мога да ви приказвам дълго време за китарата, за нейния спектър, за връзката между и приликата между китара и цигулка, но мисля, че това беше достатъчно, за да разберете, че не само светлината има спектър. Сега връщаме се обратно към другата, към основната презентация. И вървим нататък. Когато говорим за светлинен спектър, всеки се сеща за дъгата. Нали? Какво всъщност е дъгата? Светлината, която идва от Слънцето, се пречупва два пъти през водните капки и поради това различните дължини на вълната се пречупват под леко различен ъгъл и ние с вас виждаме целият спектрален състав на светлината. Част от
дългите дължини на вълната, около 600-700 нанометра, са ето тук, това са и възприемаме ги като червен цвят, виолетовите са най-вътрешния пръстен. След като нашето око е в състояние да различава дължините на вълната и можем да кажем кое е 600 нанометър червено, 500 зелено, може ли да кажем, че нашето око е един спектрален уред? И ние с нашето око може да направим същото със светлината, както направи въпросната програмка, която преди малко ви показах. Може ли с нашето зрение ние да изследваме спектъра на светлината? Естествено, спектъра е не, защото... Добре, но ние сме скромни. Ние сме съгласни с нашите очи да изследваме светлината от само във видимия диапазон. Добре, но ето вижте, аз мога да си калибрирам окото и ще кажа, че ето на този червен цвят отговаря 650, на зеления 500. Защото виждаме един общ цвят, а не отделни цветове. Виждаме композитен цвят, не отделните му компоненти. Какво значи компоненти на цвят? Отделните... Тоест виждаме цвета като един цвят с интензитет. Не, добре, вижте. Съгласен съм, че нашето око не може да различи 650 от 651 нанометра. Но ние ще кажем, но аз мога да различа 650 от 670 нанометра. 650 е такова червено-оранжево, 670 вече е кърваво-червено. Вие сте прави, не може. И може би усещате защо не може, обаче аз искам да ви покажа един експеримент, който ще ви убеди, че окото не става за спектрален прибор. Защото ако ставаше, ние нямаше да строим сложни прибори и да се занимаваме с спектроскопия. Значи обърнете внимание на този жълтия цвят, който е по средата. Той отговаря на светлина с дължина на вълната към 570-80 нанометра. Окей. Сега, експериментът, който ще ви покажа. Тук съм взел три светодиода, които светят с любимите ни зелено, червено и синьо. Може би не ги гледате директно, те са доста ярки, сега ще сложа един екран. Просто не сложих екрана, за да ви покажа, че това са наистина диоди. И сега вижте какво ще направя. Всеки от тях свети, светлината е нали, разходяща, виждате, че цветовете са такива, каквито ви казах. Слагам един екран, който скъсах докато го нося до тук, така че не ми се сърдете. Оказва се, че колегите, които... Извиняйте, колегите, аз съм все едно със студенти. Тези от вас, които са в страни, виждат освен смесването на цветовете части от диодите, така че те не изглеждат съвсем чисти. Но какво виждате? Това са части от екрана, осветени от самите диоди. В средата имаме място, което е осветено от трите диода. Синьо, червено, зелено. А нашето око възприема това нещо като бяла светлина. Ако аз сега взема една дъга, нали дъга, и се опитам да разложа тази светлина, дали ще получа същия спектър, както тук? Не, ще получа отново червено, синьо и зелено, естествено. Тоест, нашето око е добър спектрален прибор, когато му пускаме светлина с една дължина на вълната. Когато му пускаме няколко дължини на вълната, нашето око почва да се лъже. И то почва да възприема чувства, нали, цветът това е чувство, цветът не е физика, ние не можем да измерим цвета. Обърнете внимание на този жълт цвят. Този жълт цвят същия жълт цвят ли е като от дъгата? Не, ако вземем един спектрален прибор, този жълт цвят ще отговаря на светлина с дължина на вълната 580, а ако сложа тук един спектрален прибор, ще вида червено и зелено, 600 и 500. Тоест, нашето око се лъже. Нашето око придобива едно и също усещане за цвят, когато ние го дразним по различен начин. Т.е. едно и също дразнене дава един и същи ефект. Поради тая причина ние не можем да използваме окото за спектрален прибор, но разбирането на всички тези неща ни позволява да правим цветна фотография, цветни дисплеи, този проектор по същия начин. Той изобразява 16 милиона цвята. С три дължини на вълната. Той комбинира само три цвята. Тоест, нашето око е това, което се лъже, а не... Тоест, това не е, тази дъга не е реална дъга. Тук няма всички дължини на вълната. Нали? Нашето око си мисли, че ги има. Така, махам го екрана. Значи, нашето око не става за спектроскопия. Тогава какво става?
Еми, трябва, за съжаление, да правим оптични прибори. Махам това, за да не ви свети в очите. И нека да видя следващия слайд какъв е. Това беше демонстрацията, която ви показах. Нали? Ето тук пише демонстрация, кръговете. Така, и ето това са вид оптични прибори. Нали, сложил съм ги не за да ви разказвам кое какво е, просто да видите, че е някаква сложна машинария. Като ето този малък прибор съм го донесъл тук при вас. Ето го. И с негова помощ ние ще изследваме спектъра на някои прости източници. Разбира се, не си мислите, че всички спектрални прибори са толкова прости. Тук ви давам пример как изглежда един от спектрографите, който е монтиран на Хабъл, той е доста голям. Спектрографите биват прости и евтини, този струва няколко хиляди там лева или евро, има такива, които струват милиони, в зависимост от това каква е разделителната способност, дали работят само във видимата област и така нататък и така нататък. И сега искам да ви покажа как работи този прибор и ще видите спектри, които много наподобяват спектрите, които ви показах с звука, но този път това ще бъдат източници на светлина. Значи, моля ви да покажете другият екран. Аз превключвам на програмката, която... Ето това е програмката. И сега вижте как влиза светлината в прибора. Тя влиза през едно оптично влакно. И където насоча влакното, този спектър тя показва. Сега ще се опитам да насоча спектъра към лампата, която е горе. И какво виждате? Виждате непрекъснат спектър. Не знам дали се виждат дължините на вълната долу нарисувани. Ето това е майче 400, 500, 600, 700 нанометра. Стигаме до микрон и 100, това, нали, нашите очи вече не го виждат, започваме от 200 нанометра. Тоест виждате спектъра на лампите горе е доста широк, той е непрекъснат спектър, тоест този източник на светлина съдържа всички дължини на вълната. Разбира се, виждате, че под 400 няма. Естествено, тази лампа е направена за осветление, не ни трябва под 400 да бъде ултравиолетова светлина и ние да получаваме тен от нея. Има такива източници, ако помните старите луминесцентни лампи, това е живачен разряд, в тях има много ултравиолет и за да се елиминира той, лампите се покриват с бял луминофор, който поглъща ултравиолета и го преизлъчва в бялата област. Ако тая лампа се повреди, ако тя е леко надраскана, излиза ултравиолета и ние хващаме тен в съответното помещение. Сега, нека да ви покажа спектъра от някакъв непрекъснат спектър и за целта съм взел един теслов трансформатор, това е източник на доста високо напрежение. Не е опасно. И имам едни балони, които са напълнени с различни газове. Да, може би е неон. Вижте, това е просто една ампула, изпомпана въздуха, напълнена с неон. И сега ще спусна тесловия трансформатор и той ще възбуди този разряд и ще видим неговия спектър. Сега трябва да правя няколко неща едновременно. Аз трябва да... Искате ли да бъдете държач за това? Така. Това, което трябва да внимаваме е кабела да бъде далеч от компютъра, защото този теслов трансформатор не е опасен за нас, обаче цялата система тук се смущава и спира да работи. Значи, вижте го как работи като на ръка. Нали? Едно време, когато нямаше ледове, всичките реклами по улицата бяха с такива, нали, газови разряди. Да, видяхте ли какво стана? Добре, внимаваме. Не. Момент. Да, трябваше да бъдем далеч от... Поне това беше теорията от... Добре, нека да видим. Вижда ли се нещо? Да. А там вижда ли се спектъра? А какво се вижда? Не, виждате линии, нали? Двата спектъра са съвършенно различни. Сега ще опитам да намеря още един... Някаква... Чакайте да видим какви лампи имам тук. Може би това е аргон. Нека първо да светнем без спектрографа, за да видите разликата. Нали? Едното е червено, другото синьо. Тоест в разряда на аргона има повече червени, оранжеви линии. В разряда на аргон...
какво казах, в разряда на неона има повече червени, оранжеви линии, в аргонния разряд има повече сини, ултравиолетови. И такава е структурата. Сега ще се опитам без да угася екрана, някак си да мушна. Не. Не, не, по-скоро влакното трябва да е далече. Хора, повярвайте ми, че има сини линии. Не знам защо. Не вярвате? Добре. Не. Да си махне ръката. Хора, не знам какво става. Не. Слезте както преди малко. А, не гасне. Има ли сини линии? Бързо, бързо. Да, да, има линии. Добре. Добре, показах ви, че има различни видове спектри. Спектрите, дай ми тези балони. Имам и още, обаче те са от същите газове, т.е. няма да видите нещо много по-различно. Може би азот има вътре. Както виждате, спектрите, които се дължат на нагрети тела, примерно котлон, лампа с живачна, лампа с волфрамова жичка, това са непрекъснати спектри. Звездният спектър също така би трябвало да бъде непрекъснат, защото звездата е едно горещо тяло. Значи очакваме от звездния спектър да е като този на лампата. Спектрите на атомите и молекулите, поради тяхната специфична структура, той е дискретен спектър. Оказва се, че един атом не обича да свети навсякъде. Всеки атом свети на определени дължини на вълната, според това както е направен. Може ли да идеме на презентацията? И да видя какво следва. Да. Следва това, че слънчевия спектър е изучен доста отдавна. Виждате, това е Фраунхофер. Значи, след като той е починал 26-та година, първите слънчеви спектри са снети най-рано в края на 19 век, в началото на 19 век, края на 18. И какво е било учудването на Фраунхофер, когато в слънчевия спектър той е видял, че има дължини на вълната, които липсват. Значи, тук все едно цялата дъга е нарезана на парчета и събрана на екрана, инак нали, трябва да облепим цялата зала с този спектър. И виждате, това са места, където до нас светлина не достига. Това е било съвършена загадка по това време. Никой не е могъл да разбере откъде идват тези неща. Не, първо се си мисли, че нещо е зацапано в спектрографа, там чистили са стъклата. Не, не. Истина е, така е. По-нататък тези двама господа, Кирхов и Бунзен, са си играли и са слагали различни елементи, метали, газове в една газова горелка, която ги е атомизирала и те са започвали да светят, т.е. те не са използвали Теслов трансформатор, а газова горелка. И интересното, че са видели, че тези атоми, които са горели в горелката, започват да светят и светлината, която идва от тях, е дискретна. Т.е. нещо като атомите, които в балоните, които ви показах. И най-интересното нещо се оказва, че линиите, на които тези елемента светят, например, ако вземем натрий, натрия се слага в горелката и той почва да свети оранжево и се оказва, че той е точно ето на това място, където в слънчевия спектър има черна дупка, т.е. нещо липсва. И по-нататък така са били открити, че тези двете линии са линиите на водорода, тук има железни линии и така нататък. И оттам са направили извода, че най-вероятно в слънчевата корона има елементи, т.е. слънчевия спектър не е просто спектъра на едно нагрято тяло, а може и следвайки слънчевия спектър, ние да видим какво има в слънчевата корона. Не само в слънчевата корона, и в земната атмосфера, защото светлината, докато дойде до нас, минава през атмосферата. За да разберем тези спектри, само една секунда да видя кой е следващия слайд. А той не иска да дойде. Така, искам да ви ясно с вас да се разберем кога говорим за какъв спектър, кога спектър е абсорбционен, кога е емисионен, за да разберем защо понякога спектъра на натрия се появява като дупка на фона на бялата светлина, а понякога штръква като една линия на тъмен фон. Значи представете си, че имаме източник на светлина.
нагрято тяло, лампа, слънце, звезда и така нататък. Ако ние с вас наблюдаваме спектъра на това нагрято тяло, без никакви препятствия по пътя, ние ще видим една непрекъсната дъга, т.е. всички спектрални компоненти, всички дължини на вълната ще бъдат ето тук. Ако ние по пътя между този източник на светлина и спектрографа имаме нещо, което поглъща светлина, то до нас ще достигне същата тази дъга, с изключение на дължините на вълната, ако искате кажете, с изключение на фотоните, които имат такава частота, такава енергия, която съвпада с енергията, необходима да се възбуди даден атом. Значи какво прави атома? Пристига фотон, например, 580 нанометра и атома го поглъща. Този фотон изчезва, той не достига. Разбира се, атома не държи този фотон безкрайно дълго при себе си. След известно време той го излъчва, но много малко е вероятно атома да излъчи в същата посока, в която е бил погълнат. Тоест, все едно вие сте слънцето, вие светите към мен, аз поглъщам, но фотоните, които аз ще излъча, те са във всички посоки. И сега представете си, че аз заставам отстрани, на този студен газ, аз не виждам слънцето, но аз виждам атомите, които светят. И тогава какво ще видя? Ще видя същите тези спектрални линии, които липсват в звездния спектър, защото този път това ще бъдат линии на излъчване. Те са възбудени от бялата светлина на този източник и аз от тук мога да ги видя. Значи всъщност става дума за едни и същи спектрални линии, просто ние трябва да внимаваме при какви условия провеждаме експеримента. Дали ще ги видим в излъчване или в поглъщане. Механизмът е един и същи. Възбужда се атома, той поглъща фотон с определена дължина на вълната. Атома излъчва същия фотон, само че посоката е, нали, произволна. Всички атоми, всеки атом, се оказва, че има уникален спектър. Няма два атома с еднакви спектри. Тук съм ви показал някои най-простите атоми. Виждате, колкото по-тежък става един атом, толкова по-сложен става неговия спектър. И ние можем да кажем, че спектъра е като отпечатъците на пръстите. Ако ние намерим даден спектър в спектъра на поглъщане на Слънцето, то ние знаем, че някъде по пътя присъства такъв атом. И всъщност това ляга в основата на много дисциплини, примерно спектралния анализ. Ние можем, съдейки по спектрите, да определим какъв е състава на стоманата, какво е ял умрелия преди да се отрови, т.е. имаме капка от кръвта, изследваме какви елементи има вътре и така нататък. Такива филми сте гледали, мисля, че много. Нашата цел е да видим как това нещо може да се приложи в астрономията. Тук ви показвам една картинка, която съм взел от някъде. Това са спектри на различни класове звезди. Отгоре са най-горещите звезди, долу са по-студените звезди. Това, което знаят любителите астрономи, че откакто съществува астрономията и хората са опитали да класифицират звездите, те са класифицирани по техния цвят, нали, в кавички казваме цвят. Тоест астрономите гледат на коя дължина на вълната звездата свети най-много и казват, ето това е клас еди кой си, това е клас еди кой си. Всъщност, по максимума на светене на звездата, те определят каква е нейната температура. Колкото по-гореща една звезда, толкова повече целият спектър се отмества в синята област. Една студена звезда отива в червената област. Все едно мислете си за една халогенна лампа, една лампа с нажежаема жичка, едното е 3-4 хиляди градуса, другото е 1000 и нещо. И помислете си за котлона, на който готвите в къщи. Температурата е 4-500 градуса, виждате ли го? Не се вижда. Тоест при такива температури, нали, излъчването е предимно в инфрачервената област и нашите очи не го виждат. Обърнете внимание, ето вижте, при студените звезди има малко синя светлина, повечето е в червено, при силните звезди максимума е ето тук някъде. Още нещо, обърнете внимание, колкото е по-гореща една звезда, толкова по-беден е нейния спектър. Има тук там е някоя линия, колкото по-студена е звездата, толкова повече линии липсват, т.е. толкова по-богата е тази звездна атмосфера. При горещите звезди, там е толкова горещо, че няма нищо друго, освен няколко атома, водород, хели и така нататък. В студените звезди, те са продукт на звездна еволюция, в тях има почти всичко и има не само атоми, има и молекули. Някои
по-широки ивици, ето примерно тук, виждате това отговаря на титанов оксид и така нататък и така нататък. Значи погледнете колко много информация може да получим само като изследваме звездните спектри. Тези две картинки съм ви ги дал пак, за да повторя. Ето вижте спектъра на една гореща звезда, максимума в синята област, спектъра на студената звезда, отмества се малко в, нали, към зелената, още по-студените звезди, спектъра отива още по-в червената област. Другата роля, защо ви показвам тая картинка, искам да свикнете, че не е много удачно спектрите да се показват по такъв начин, т.е. те са красиви, те са пъстри, разбираме какво значат, но те не носят много информация. По-добре е ние да начертаем спектъра като графика, всъщност ние показваме на коя дължина на вълната, колко фотона, колко светлина до нас е достигнала и всяка такава черна ивица съответства на една дупка в спектъра. Така че от тук нататък аз може би ще спра да ви показвам такива картинки и ще се пренесем ето към такива спектри. Извинявам се, тук беше копчето. Така, сега тази ужасна картинка ви показва част от един и съща, от една и съща спектрална област, заснета при различни звезди. Какво искам да ви покажа? Погледнете ето тази спектрална линия. Когато звездата е по-студена, тази спектрална линия прилича на камбанка. И колкото по-гореща става линията, се случват две неща. Тя става по-широка и почва да прилича на триъгълник. И сега ние с вас трябва да разберем защо е така. Защо трябва да разберем? Защото тази ширина и този профил на линията носят страшно много информация в изследването на звездните обекти. Отиваме за малко в квантовата механика и тя какво ни казва? Един атом може да съществува в строго определено състояние със строго определена енергия. И аз тук схематично съм показал енергията като една чертичка. Все едно това е първият етаж, ниска енергия, третият етаж, висока енергия. И когато един атом бива възбуден, всъщност той преминава от едно състояние в друго. Тоест отиваме от първият етаж на четвъртият етаж, нали, придобиваме енергия. Квантовата механика казва, че за да възбудим този атом, той трябва да погълне фотон с енергия, точно съответстваща на енергията на ето, този преход, т.е. разликата между горното състояние и долното. Това означава, че ако ние слушаме квантовата механика, би трябвало спектралната линия в целия спектър да бъде един тънък косъм, нали, колко тънък, безкрайно тънък, точно една определена дължина на вълната, 500 и точка. Но ако ние направим един експеримент, ние ще видим, че всъщност не е така. Спектралната линия има някаква ширина. Тоест, един атом не поглъща на точно определена дължина на вълната, а поглъща в един диапазон плюс-минус. И защо става така? Има много причини, но аз ще ви разкажа за, мисля, че три от тях. Първите две са основни, третата е много интересна. Тоест, това е картинката. Бях обещал да не ви показвам пъстри спектри, обаче ето пак. Нали, този пъстър спектър отговаря ето на такава една картинка. Тоест, виждате, тук по краищата не е чак толкова черно, значи там се поглъща по-малко, в центъра е супер черно, значи поглъща се много. Първият ефект, който води до разширяване на спектралните линии, това е ефекта на Доплер. Всички си спомнят какво прави една линейка, когато ние стоим на тротуара, тя идва към нас и после си отива. Дали, идвайки към нас, ние чуваме нейния тон високо, когато тя се отива, започва да е по-ниска, нали, високо-ниско в смисъл на музикален тон, не че силно и слабо. Същото нещо се случва и при поглъщането на фотоните. Когато фотона лети към нас, на нас ни се струва, че неговата честота е по-висока. Тоест, ето, все едно линейката е фотона, ние сме тука, тя идва към нас, на нас ни се струва, че тя е по-висока. Тоест, ако един зелен източник на светлина лети към нас, той на нас може да ни се струва леко син. Респективно, ако гледаме един зелен източник, който се отдалечава от нас, той ще ни започне да става леко оранжев. Нали, силно казвам, скоростта ни трябва да е горе-долу една трета от скоростта на светлината, за да стане това нещо. Но това се случва, т.е. ние с вас трудно ще се движиме със скоростта на светлината, но погледнете, ако вие сравните спектъра на един водороден атом тук на Земята и поглеждате спектъра на същия водороден атом, заснет от един далечен квазар, вие виждате, че всички линии са страхотно отместени. Линията, която трябва да е до тук, някъде 410 нанометра, отива на 460.
Ето ви случая, когато зелено-синята светлина става жълта. И този ефект е отдавна известен в астрономията. Всички далечни обекти в нашата галактика, в Вселената около нас, колкото по-далече обекта, толкова по-голямо е това отместване. И физиците казват, то най-вероятно всичките обекти се отдалечават от нас. И това е така известното червено отместване в звездните спектри, което се интерпретира с разширяваща се Вселена. Само че аз ви говоря за ширината на спектралните линии, нека да се върнем. Не, още нещо трябва да ви разкажа. Също е свързано с ефекта на Доплер. Изключително любопитно наблюдение, между другото заснето от любител-астроном. Погледнете какъв е експеримента. През телескоп наблюдаваме Юпитер. При това снимаме спектъра по неговия екватор. Т.е. входа на спектралния уред, ето така е разположен. И погледнете, това е спектър, който виждаме. Той е черно-бял, нали, съжалявам, черно-бял е. И забележете какво виждате. И виждате две групи линии. Едните линии са вертикални, а част от линиите са наклонени. И защо е така? Нека да си дадем сметка, защо виждаме изобщо Юпитер. Виждаме го, защото светлината от Слънцето достига до Юпитер, отразява се като огледало и достига до Земята. Това означава, че по принцип ние би трябвало да видим същия този слънчев спектър, който бихме видяли, ако насочим телескопа към Слънцето. Това са линиите, които са вертикални. Това е свързано с спектъра от Слънцето и спектъра, получен от поглъщането от земната атмосфера. А линиите, които са наклонени, това са линиите от атмосферата на Юпитер. И погледнете колко е интересно. В тази част, нали, Юпитер се върти. Казах, че сме сложили процепа на спектралния прибор по екватора. В тази точка се върти към нас, тази точка бяга от нас. Значи тук всички линии трябва да бъдат по-сини, тук всички линии трябва да бъдат малко по-червени. И ето вижте ги как те са отместени. Ето това е точката, която линиите са по-червени, т.е. това отговаря на тази част от атмосферата на Юпитер. А тук тази част отговаря, ето тук долу, където линиите са сини отместени. По това отместване, като сравним тази дължина на вълната и тази, ние може да измерим ефекта на Доплер. От тук какво може да намерим? Колко бързо се върти Юпитер. Стандартна техника за определяне на скоростта на въртенето на планетите. И все пак стигнахме до разширението на спектралните линии. Когато ние наблюдаваме атоми или молекули, които поглъщат или излъчат, те никога не стоят на едно място. Те се движат и това движение прекратява единствено при абсолютната нула. Нали, във физиката казваме абсолютната нула е тогава, когато никой никъде не се движи. Така че ако ние гледаме неподвижни атоми при абсолютната нула, спектъра наистина ще бъде тесни линии, такива, каквито ни казва квантовата механика, тя не ни лъжи. Ако обаче ние гледаме реални газове, в които атомите се движат, всеки атом поглъща на леко различна частота, поради това, че той се движи или към източника на светлина, или бяга от него, и затова целият спектър се размазва. Вместо да получим една линия, получаваме цял диапазон, и това е така нареченото доплерово разширение на спектралните линии. Ще кажете и какво от това? Ами как какво от това? Колкото е по-горещо, толкова по-бързо се движат тези атоми. Значи, ако ние измерим ширината на спектралната линия, ние директно може да кажем каква е температурата на този далечен обект. Дайте си сметка, че по-лесен начин да измерите температурата на 200 светлинни години от тук, нали, няма. Но това не е всичко. Аз ви показах, че някои линии приличат на камбани, някои приличат на триъгълници. Това е една и съща водородна линия в три различни звезди. Ето е тая почти камбанообразна линия. А вижте тук как става триъгълна. Оказва се, че има още един механизъм за разширение на спектралните линии и това е ударите между съответните атоми. Ако имаме един единствен атом, който седи, линията е тясна. Ако той почне да се движи, линията почва да се отмества. Но ако този атом вие постоянно го удряте и го смущавате с, нали, нему подобни, то тогава тази линия започва да се разширява отново и това се нарича така наречено разширение чрез налягане. Колкото е по-голямо налягането, толкова по-често са ударите между атомите и молекулите и толкова по-широка е тази линия. Значи ние, гледайки ширината на линията, можем да кажем какво е налягането в звездата. Аз сега очаквам някой да ме пита, добре, а как ще различим дали се е разширило от налягане или защото е много горещо? Благодаря за това въпрос. Моля.
Отговор, аз вече ви го казах. Обърнах ви внимание, че част от линиите са като камбанки, а част от линиите са като триъгълници. Оказва се, че тези два ефекта водат до различно разширение на спектралните линии. Тук ви показвам една линия, която е разширена уж чрез налягане, а сега ще сравниме спектрална линия с една и съща ширина. Вижте, ширината е показана тук с пунктирни линии. Едната има доплерово разширение, т.е. заради ефекта на доплер, а другата е разширена от удари. Този профил се нарича профил на Лоренц, каквото и да значи това нещо. И виждате, че доплеровия профил, този, който идва от температурата, е по-компактен, наистина събран като една камбана, докато Лоренцовия профил е по-размит. Крилата на линията, така да се каже, ето тази област се наричат крилата, те са по-широки. Така че ние можем, изследвайки профила на линията, да кажем от какво е това разширение. Вие сега трябва да ме попитате, добре, ама то една звезда хем е гореща, хем там има някакво налягане. Никога не е нито едното, нито другото. Да, точно така е. Затова анализа на един профил на спектралната линия не е никак прост. Но повярвайте ми, ние знаем как, гледайки профила, да извлечем информация колко е разширението заради температурата и колко е разширението заради налягането. Значи това можем да го направим. И ето видяхте как, изследвайки тая спектрална линия, вече можем да получим две полезни характеристики за един далечен обект, до който ние не можем да припарим и не можем да използваме никакви други методи. Това бяха двете полезни разширения, а сега интересното разширение. Погледнете ето тези два спектъра. Това е спектър на част от спектъра на молекулата железен хидрид, заснет тук на Земята, а долу е спектъра на железния хидрид, наблюдаван от едно слънчево петно, нали, черните петна на Слънцето. И какво ви прави впечатление, че тези слънчеви линии са доста по-широки, отколкото тези на Земята. И вие веднага ще кажете ми, естествено, на Земята имаме лазери, може да мерим много точно, а пък на Слънцето гледаме с някакви телескопи, спектрални уреди, които нямат чак такава разделителна способност, затова линиите са по-широки. Да, обаче аз ще ви кажа, ма погледнете ето тук какво става. Виждате линии, които на Слънцето са почти толкова широки, колкото и в лабораторията. А има линии, които нямат нищо общо едно с друго. За да обясним тези разширения, на нас не ни върши работа вече нито температурата, нито налягането, тъй като те са едни и същи за двете спектрални линии. Ефектът, който наблюдаваме, се нарича ефект на Зейман. Спектралната линия се разширява в магнитно поле. Защо се разширява е съвсем отделна тема, но ние знаем как това нещо става. По този начин, съдейки за това колко е широка тази спектрална линия, и как точно изглежда, ние можем да съдим какво е магнитното поле в мястото, където се намират тези атоми. И сега ще ви покажа една прекрасна картинка. Слънчево петно, заснето с един телескоп. Внимателно телескопа се насочва към различни части от петното. За щастие със Слънцето това може да го направим, със звездите нали, не можем. За съжаление, те винаги са точки, каквито и телескопи да използваме. И тук виждате заснете спектъра на железният атом. Тези две спектрални линии са ето тук на ръбчето на петното. Виждате, те са тесни, камбанообразни, т.е. тук имаме доплер някакъв. И колкото повече се приближаваме в центъра на слънчевото петно, виждаме, че линиите се не само разширяват, тази качели ще се разпадне на две компоненти, тази качели ще се разпадне на три компоненти. Повярвайте ни, ние знаем защо е така. За нас не е чудно, че те се разпадат. Ние знаем как те се разпадат и затова изследвайки това разцепване, извинявам се, ние може да определим какво е магнитното поле. И ето тук показвам ви една картинка, карта на подобно петно. Това са силовите линии на магнитното поле, определени по ефекта на Зейман в тези железни линии. Тоест мисля, че се убедихте, че изследвайки тези спектри, ние може да получим страшно много информация за звездните обекти. Същото може да се направи и с светлината, идваща от звездите. Разбира се, там не сме чак толкова селективни, там не можем да изследваме част от тая звезда, но повярвайте ми, линиите, идващи от звездите, също така са разширени тук. Това са спектри на същата молекула, заснети в две звезди. Както виждате, част от тях също са широки, част от тях също са тесни. Те са много по-грозни.
те не са толкова елегантни, тъй като разделителната способност тук е слаба. Представете си колко светлина идва от една звезда и колко трудно е да се заснеме такъв спектър. Но въпреки това, това е възможно. Какво ви казах няколко пъти? Казах ви, ако ние знаем как се разширява дадена линия поради температура, налягане или магнитно поле, ние можем да кажем какво става там далече от нас. Откъде знаем? Ние го знаем за това, защото ние правим експерименти с същите тези атоми и молекули тук на Земята. И основната техника за това, това е лазерната спектроскопия. Защо лазерната? Защото лазерите са чудесни източници на светлина, които са безкрайно тесни и дават безкрайно точна информация за това къде точно поглъща даден атом или молекула. Няма да се спирам, разбира се, върху това как се прави. Единствено искам да ви покажа една примитивна анимация. Един от начините как ние може да търсим екзопланети. Има няколко начини, наблюдавайки движението, светенето на звездата. Но сега представете си, че ние с телескоп гледаме една звезда. Припомням, че звездата с какъвто и телескоп да я погледнете е точка. Т.е. вие няма да видите някой да се върти около нея. Но ето това е една екзопланета, която ние не я виждаме. Но какво виждаме? Всеки път, когато планетата мине между звездата и телескопа, ние ще видиме първо промяна на светимостта на тази звезда. Тя трябва да е периодична. Този период говори за периода на въртене на планетата. Но не само това. Ние ще видиме промяна в спектъра. Представете си, тази звезда, нейният спектър е подобен на слънчевия спектър. Има линии, които се дължат на елементи в тая звездна корона. И изведнъж, периодично, примерно веднъж на една година, ние виждаме, че се появяват допълнителни линии. Откъде идват те? От това е атмосферата на тази планета. Значи можем не само да изследваме звездата, може да изследваме и атмосферата на планетите. За целта, повтарям, ние трябва много добре да знаем как изглеждат тези спектри в земни условия, защото ние вярваме, че тази молекула на Земята, ако тя е железен хидрид, на далечната звезда, тя се държи по същия начин, както и тук при нас. В тази картинка ви показвам спектри на няколко звезди и имаше вече подобна картинка, но просто искам да ви покажа, че това са сравнително студени звезди. Колкото е по-студена, толкова по-богата атмосфера има, с толкова повече атоми и молекули. И ви показвам какви молекулни ивици се виждат и са идентифицирани в тези звезди. И за да познаем, че това е тази молекула, ние трябва да познаваме този спектър. Обръщам ви внимание обаче, че когато ние изследваме един спектър на Земята, температурата на газа е максимум 1000-2000 градуса. Ние не можем тук на Земята да изследваме, примерно, поглъщането на железен оксид при температура 6000 градуса. Просто нямаме печка, в която да го сложим това. Затова какво правим ние? Ние изследваме спектъра на желязото, когато той е студен, и след това знаем как да пресметнем как ще изглежда този спектър, ако е горещо. Тоест, ние не е нужно да го мерим при всякакви температури. И тук ви показвам просто е така за красота, някак симулации на мои колеги, които симулират как биха изглеждали спектрите ето на тези прости молекули, които се срещат на звездите при различни температури. И по-нататък тези спектри се сравняват с това, което ние виждаме в телескопите. Мисля, че свърших поучителната част и сега почват забавленията. Сега искам да ви покажа, че подобни наблюдения бихте могли да правите и вие със сравнително прости средства. Тоест, искам да ви покажа как може да си направите един спектрален уред, с който ако не можете да изследвате звездни спектри, поне може да изследвате спектрите на всички източници на светлина по улицата и вкъщи. Можете, включително и звездни спектри, ще ви покажа как това може да се направи. За целта искам да ви представя сърцето на един всеки спектрален прибор. Вие си мислите, че това е призмата. Не е призмата. Сърцето се нарича дифракционна решетка. Каквото и да е дифракционната решетка, това е един елемент, който, когато бъде осветен с бяла светлина, той разлага тази светлина на нейните спектрални компоненти. Той работи почти като призма. Как точно работи за момента не е важно. И сега представете си, от някакъв далечен обект, примерно звезда, пада светлина върху тази дифракционна решетка. Светлината, която идва от далечни обекти, може да си я представим като успореден сноп лъчи.
Колкото е по-далече, толкова е по-успореден. И ето, погледнете, сините лъчи се причупват под един ъгъл, червените лъчи се причупват под друг ъгъл. Тези ъгли не са много големи. Ако ние просто вземем един сноп светлина и сложим една решетка, ще се получи някакво разлагане, но то няма да е особено красиво. Затова какво трябва да направим? Ние трябва да сложим една леща. И тази леща ще събере тези успоредни снопове, синя, червена, зелена светлина, в точки. И в това място, където те се събират в точки, ние трябва да сложим нашата CCD матрица или нашето око и да наблюдаваме въпросния спектър. Това, тази система не е никак сложна и ние можем да я реализираме по два начина. Първо, както казах, можем просто да погледнем една звезда през една дифракционна решетка. Ролята на лещата играе нашата роговица и нашата вътрешноочната леща. Ролята на CCD матрица, това е нашата ретина. Недостатъка на този тип измерване е, че ние не можем да запишем спектъра и не можем да го анализираме. Просто ще видим една красота и толкова. Обаче, същата конструкция има всеки един фотоапарат. Нали, това е все едно обектива на фотоапарата, това е CCD матрицата на апарата. Добре. Какво ни липсва тогава? Дифракционна решетка. Първият път, като правих тая лекция, пак нали всичко в Google се намира, просто напишете дифракционна решетка. Ето, имате предложение в Amazon, може да си купите дифракционна решетка. Това е цената за 10 бройки, т.е. цена излиза около 3 лева. Т.е. може да съберете на групички, да си поръчате по 10 и да си... И всеки от вас ще има дифракционна решетка. Забележете, тя е почти направена за подобни измервания, както ви казах. Все едно наблюдавате една звезда и виждате спектъра отстрани. За тези, които не са сигурни, че искат да си купат от Amazon такава решетка, само да погледна, да, искам да ви покажа, че всяко едно CD или DVD играе ролята на дифракционна решетка. Просто трябва да махнете този станьол от тук. При DVD-тата е малко по-сложно, трябва да го разцепите, тъй като станьола е вътре, но при CD-тата е много лесно, просто трябва да го драснете с нещо остро, да залепите и да го откъснете. Тук е показано как се прави, аз това вече съм го направил. И с това CD може да се прави доста интересна и доста хубава спектроскопия. Това CD като качество е онова от Amazon. Единствената недостатък е, че линиите на дифракционната решетка от Amazon са успоредни, а линиите на CD-то, това са всъщност пистите, на които ние записваме информацията и са леко криви, обаче ако и така го отрежем, те ще са почти прави. Нали, само малка част от CD-то трябва да се използва. Нека да видя какво следва. Да, тук това е сега един опит да ви покажа как работи това CD. За съжаление, не е идеално, защото малко слабше е сигнала. Тези, които са от близко, трябва да потвърдат това, което виждат, на тези, които са отзад. Светлината, която идва, е все едно един успореден сноп светлина. И аз сега ще сложа тая светлина и ще я пусна през CD-то. Това е експеримента, който ви бях показал, без леща се едно, и вие ще видите какво се получава, дано се получи. Нали? Ето, виждате разложена светлина. Ето тук, това е първия порядък на тая дифракционна решетка. Сега, защо първия порядък е такъв, пък минус първия ето такъв? Защото линиите на това CD са криви, за съжаление, но какво ви пречи да използвате ето този? Нали? Това е все едно, дъга, разложихме тази светлина. Сега ще се опитам да сложа светлината на тези две линии, нали? Не случайно са сложени те тук, да видим дали ще се получи и дали ще видите разлика между този спектър и ето този. Прави ли ви впечатление нещо да липсва? Липсва червената. Тоест, този цвят нарочно е подбран така, смесил съм само синьо и зелено. И това се получава. А там какво според вас съм смесил? Жълто, бяхме почнали лекцията с жълто, червено и зелено. Тук трябва да липсва синьото. Напрягате фантазията и виждате, че липсва синьото. Нали? Има малко синьо, но показвам ви, че едно CD е доста добър спектрален уред. Може да легне в основата на един доста добър спектрален уред. Преди да дойдем към тая картинка, искам да ви покажа какво съм си направил. Това е всъщност един спектроскоп.
който използва едно CD. Значи, си имате една тръба, няма да го описвам подробно как е направено, такива конструкции има поне 100 в интернет, в YouTube напишете, искам да си направя спектроскоп и ще ви покажат такива. Това е една тръба, тук съм сложил един процеп, този процеп играе ролята на ония процеп, дето беше сложен, ето тук. Ето го, изрязал съм го с макетно нощче, т.е. искам да ви покажа, че това не е нищо супер сложно. Ето го CD-то, което вътре съм го вкарал, значи аз съм изрязал под определена гълтая тръба, е така съм го наврял CD-то. Тук използвам дифракционната решетка като отразяваща решетка, т.е. тук не съм обелил станьола. И ето това е дупката, през която гледам спектъра. Тези, които са любопитни, докато има 15 минути пауза, могат да дойдат и да опитат. Не е много лесно, трябва човек малко да си поиграе, но това, което ще видите, мисля, че си струва. С този спектроскоп съм ходил по улиците и съм изследвал всичките лампи, всичките реклами с газоразрядни лампи, спектъра на Слънцето също така съм гледал. Струва ми се, че виждам Фраунхоферовите линии, но не съм сигурен, т.е. може би и си внушавам. Ако случайно гледате Слънце с нещо подобно, внимавайте, не гледайте Слънцето, гледайте някой облак, гледайте отразената светлина от някоя сграда, тъй като срещата с Слънцето, директната среща е болезнена. И сега да ви покажа всъщност по-простата реализация, как може да си направите спектрограф. Погледнете, това е всичко извадено от интернет. Нарочно съм дал линкове, но не е нужно да ги гледате. Просто напишете там любителски астрономически спектроскопски наблюдения. Просто пред фотоапарата ние слагаме една дифракционна решетка. Тя не е направена от CD, купена от някой магазин, сигурно струва 10 евро, за разлика от това се тая. Нали? Можете и CD да сложите. И тук е показано как е наблюдаван спектъра на някоя звезда. И ето виждате, това са водородни линии, линии на поглъщане. И понеже тук организацията бяха супер любезни, ми дадоха един фотоапарат, дайте да опитаме с нашото CD какво ще се види. Сега ще помоля, трябваше някъде, ще вземем един GSM, камерата на GSM-а ще бъде все едно звезда и тя ще отиде и там надалече, ще светне. Ще моля обаче да се загасат светлините, за да няма нищо друго. Да, ето виждате, ето е звездата, се вижда там. Аз насочвам фото, само че, да, Любо стои точно на фона на звездата. Не се вижда, хора. Ето, сега се видя. Добре, набутвам звездата в единия ъгъл, слагам. Не две, значи съжалявам, трябва да. Иначе ще видите два спектъра и после ще ме питате, що са два. Виждам някакво отражение. Виждам няколко източника. Виждате ли спектрите, които се получават? Мисля, че от някъде все пак има отразена светлина, не се вижда. Там също нещо свети. Съжалявам, чакайте да видя, ако така направя. Ето го. Виждате ли, това е прекрасен спектър на лампичката на GSM-а. Обърнете внимание, това не е непрекъснат спектър. Виждате синята светлина, виждате ли като едно петънце, след което има едно място, няма нищо. Чакайте да видя така дали ще стане. Ето тук синята светлина, после няма нищо и после виждате бялата светлина. Как е направена, всъщност това е характеристиката на всяка една LED лампа. LED лампите, благодаря на звездата, LED лампите не са бяла светлина, те са сини светодиоди, които са покрити с луминофор, който поглъща синята светлина и преизлъчва в целия спектър. И хубавите диоди така са направени, че те поглъщат почти цялата синя светлина и преизлъчват. Не особено хубавите, синята светлина свети. Всъщност, вие сте виждали LED кружки, които са 2300 келвина, 400-600 келвина. По какво се различават? Те наподобяват нагрято тяло при съответната температура. Тези, които са 2300 келвина, са с такъв луминофор, че те потискат синята светлина и всичкото е по-червено. Тези 6000 келвина, те по-малко я потискат и спектъра е изнесен към синята част. Нали? Трябва да внимавате, синята светлина не е много подходяща вечерно време, тъй като ви пречи да спите. Ма, не така, между другото. Ето ви, това е единия вариант на телескоп. Това е втория вариант. Защо съм го сложил? Защото този обектив е по-дългофокусен. Колкото е по-дългофокусен обектива,
толкова по-далече ще се разделят различните спектрални линии и толкова по-голяма разделителна способност. Разбира се, може би спектъра ще стане толкова широк, че вие няма да го съберете в цялата камера. Видяхте тук, аз, нали, цялата матрица на този фотоапарат, спектъра беше горе-долу една трета част, цялата видима област. Ако вие имате дългофокусен апарат, ще се окаже, че вие ще съберете примерно само червената част, само синята част на спектъра, но дайте си сметка колко пиксели имате тогава, т.е. колко по-голяма разделителна способност бихте могли да получите. И ако погледнете, тези спектри са доста добри. Мисля, че с нещо подобно е направен спектъра на Юпитер, където се гледаше кой как там се върти. А последното нещо, тези, които имат телескопи, могат да използват телескопа вместо обектива на фотоапарата. Т.е. отвъртете обектива на фотоапарата, използвайте само CCD камерата, само CCD матрицата и цялата електроника на този фотоапарат. Ето го телескопа и тук помежду им трябва да сложите някъде дифракционната решетка. Ето я. Просто някой обяснява тук как цялото това нещо може да си го монтирате. И получавате един никак не лош спектрален прибор, с който може да изследвате спектрите на звездите. Нали, телескопа се насочва точно към определена звезда. Леко се накланя и върху CCD матрицата вместо звездата вижда нейния спектър. Мисля, че обърнахте внимание, звездата е на едно място, спектъра е леко встрани. Тоест, вие трябва да гледате спектъра, не звездата. Мисля, че това е някакъв спектър снет с подобен фотоапарат. Хубавото е, че можете едновременно да снемете спектрите на две звезди. Вижте, едната по-синя, другата по-жълта, т.е. коя е по-топлата. Синята звезда е по-гореща и виждате различните спектри. И така. Мисля, че свършихме. Благодаря. И сега какво? Сега почиваме, ако някой иска нещо да каже. Да, сега почиваме 10-15 минутки. Всеки, който иска да бъде човек, да отиде до туалетна, да си вземе нещо за пиене, преди ние да продължиме с въпросите, може да го направи сега. Напомням, очевидно, нали, движенията на вас и в далечината индикират, че също имаме и магазин, до който може да стигнете, ако направите няколко крачки в ляво. Но също така, ако искате да задавате въпроси на Асен, може да го направите на сайта sli.do с код SPECTER. Така че, за 15 минути продължаваме. Здравейте всички, продължаваме напред с нашата дискусия, но преди това съвсем накратко да ви запозная с едно от най-очакваните поне от наша страна неща през ноември, а то е събитието ни на 19 ноември. През годината имаме обикновено две големи събития, два големи форума, Рацио форум, е тая великолепна визия, е визията за нашия ивент на 19 ноември. По време на него ще имаме серия различни теми, които в рамките на следващите седмици планираме да обявяваме, но някои от тях също са свързани и с космос. Не знам дали имаме визия за една от тях на... така, даже имаме две визии. Една от визиите е свързана с лекцията на Максимилиан Гюнтер, която ще е свързана с това по какъв начин влияят разположенията на планетите спрямо звездите им. Съответно, първо тази Goldilocks зона, която от гледна точка на колко е реалистично там изобщо гледна точка на температура съществува някакъв живот. И второто е по какъв начин радиацията от тази планета влияе върху еволюцията на живота, ако такъв съществува на нея. Това ще е едната ни лекция. Другата лекция е свързана с мухи. Да, супер странно. Мухите са супер яки, оказа се. Ерика Макалистър, един от най-интересните ни лектори последните 10 години. Тя ще говори съответно за ролята на различните видови мухи в полинизация, в екосистемата като цяло и е едно от нещата, които силно ви препоръчвам да не пропускате. Също така, освен тези лекции, ще имаме дискусионен панел, още една лекция, серия, други тайни, които не мога да обявя все още, но представете си, това ще е едно целодневно събитие, което ще започва от 10.30 до към 6 и ще е най-вероятно доста, доста яко. Така че силно ви препоръчвам да отидете на RATIO.BG и съответно, евентуално, да си придобиете един билет. Така, продължаваме напред с нашата дискусия, заедно с Сен. Сен, не заповядай.
мога ли да взема тая тръба? Спектроскоп. Спектроскоп, точно така. Това не е тръба, това е спектроскоп. Вече да. Да, аз първо искам само да започна малко по-далече. Та китара за какво я ползваш по-принципно? Каква е идеята? Еми, като хода на лекции да показвам спектъра на... В смисъл, няма вас кожабата на тази китара, така ли? Това ли искаш да кажеш? Не, не. Значи това ми беше едно от хобитата до скоро време. Свирих на китара. Но нещо ми мина мерака напоследък и сега стои една колекция от китари вкъщи. Но може мерака да за китарата? Да. Това е интересно. Това е някакъв такъв спектър на твоето свободното време, нали? Такова. Ми, да. Имаше един период, когато всяка минута се свирише. Но човек, нали, се развива, други мухи му влизат в главата. Други мухи му влизат в главата, да. Точно така. Е, сега с тебе трябва да адресираме част от въпросите на нашите гости днес, но също така, нали, по, нали, зла традиция, аз също имам някакви въпроси, които най-вероятно са свързани от моето слабо образование, но също така от факта, че и не слушам по време на лекции. Това съответно съм го практикувал не само на твоята лекция, но и на твоите колеги от физическия факултет. Това, което на мен ми е интересно, е когато имаш някакво наблюдение, което е на малко по-сложен обект. В смисъл, тук ти показа примерно две звезди, да кажем, които ги наблюдаваме, които са все пак на някакво отстояние една от друга. Но ако имаш, да кажем, нещо, което е по-миксирано, да кажем две звезди една зад друга, или след да имаш някакво припокриване, или атмосферата според мен също е някакъв добър пример, където съответно имаш различни слоеве с различни съставни части. Има ли как да дискретизираме съответно различните съставни части при положение, че те са в една посока, грубо казано? В смисъл, може ли как да ги разбиеме вследствие пело на отделни наблюдения или нещо подобно? Ми, не е прост въпроса. Може и астрономите трябва да се питат за това. Мен ми се струва, че ако наистина имаме две звезди една за друга, няма как да разберем светлината от коя звезда идва, освен ако ние не направим някакъв модел. Например, ако едната звезда е очевидно по-студена, другата по-гореща, тогава ние трябва да кажем, че примерно спектрите, които идват от молекулата, няма как, от молекули няма как да са на горещата звезда, те ще бъдат на студената, но това са, нали, индиректни интерпретации. Всичките, разбира се, наблюдения в астрономията страдат от това, че виждаме това, което виждаме. На Земята сме облагодетелствени да може да въртим обектите, да ги поставяме при различни условия в астрономията. Нали? Между другото, това е причината, когато се правят астрономични наблюдения, ние да се опитаме да снемеме цялата информация, която е достъпна. Аз ви показах начини за снимане на оптични спектри, но всъщност имаше един слайд, който най-накрая го махнах. То беше една плеяда от различни спектроскопи и в ултравиолетовата област, и в инфрачервената, и в рентгеновата, и в радиообластта. Тоест, гледайки космоса, ние събираме информация по всички възможни начини, старайки се, нали, да компенсираме този недостатък, че не може да идем до звездата и да я погледнем отстрани. Тоест, тук до голяма степен това е свързано с ъгъла на наблюдение също така. Тоест, би трябвало да има същия проблем, който описваме и примерно ако гледаме атмосфера. Да кажем, че имаме планета, която съответно и имаме начин, по който с достатъчно висока резолюция или с апарат, да, който се намира достатъчно близко, нали, той започва да наблюдава, нали, съставните части или дори Земята, в смисъл, ако решим да, нали, да го правим това като експеримент. Съответно, съставните части на някаква така относително сложна система, ние трябва да ги модулираме с някакви индиректни методи, за да може да различим откъде произтичат тия неща. Да, на мен ми се струва, че примера, който показах с планета, той е сравнително лесен, защото звездата ту се, планетата ту се показва, ту изчезва. Тоест, ако ние видим една периодична промяна в спектъра, т.е. знаем, че всичко ново, то се дължи на планетата, която е минала. Тоест, ние може да сравним с планета, без планета. И, тоест, това е лесен пример. Звездите някакси не се... Тоест, не всички звезди се мърдат и могат да си сменят местата, нали?
Някъде, мисля, че миналия месец имаше някакви новини покрай Джеймс Уеб, нали, новия, новия ни там телескоп в космоса, че нали, един от уредите, който е там спектроскопския му уред, нали, беше се попровалил, което нали, някакси не бях се замислил, че в крайна сметка нали, ние имаме някакъв рейндж от различни инструменти, нали, които нали, очевидно подобряваме. Мисля, когато мисля за спектроскопия, тази съм честен, просто не съм мислил за резолюция, просто защото нали, малко по-стрейтфорвард мисля, не имам гледна точка на фотоапарат и резолюция. По какъв начин всъщност подобряването на резолюцията, сега има прямо James Webb, нали, за бъдеще, прямо ще има някакви N на брой други нали, апарати, биото в космоса и наземни и така нататък, всъщност ще ни позволява да правим по-точни замервания. В смисъл, колко примерно от нещата, които ние в момента наблюдаваме покрай екзопланети или покрай други звезди и така нататък, могат примерно да се изчистят в рамките на някаква грешка, която получаваме вследствие на наблюдение с по смотани уреди, които имаме в момента. Значи, действително всичко зависи от това какво наблюдаваме и как то изглежда. За съжаление, когато ние наблюдаваме една спектрална линия, аз ви казах, че тя се разширява заради температура, налягане и ние от това вадим полезна информация. За съжаление, имаме и допълнително разширяване на спектралните линии и това е заради разделителната способност на тези прибори, които нали, някои наричат резолюция. Нали, за мен резолюция е когато министъра подпише да се строи моста. Точно нали? Така. Така. И ако имаме спектрални линии, които са много широки, примерно много гореща атмосфера, с много високо налягане, там би ви свършил работа и по-скромен спектрален прибор, тъй като неговата разделителна способност е по-малка от това разширение. Но помните, показах ви звездните спектри, където наблюдавахме разширението на линиите на железния хидрид заради магнитното поле. И видяхте, че те, които са от далечните звезди, са малко такива грозни, нали, на стъпалца. Да, т.е. тези, които бяха от слънчевия спектър, бяха добре. Защо? Защото това е силен източник на светлина и може да си позволим спектър с много добра разделителна способност. Когато звездата е далече, достига малко светлина, ние отваряме процепа, отваряне на процепа, значи широки линии и всичко се разваля. Тоест, ако ние имаме добри спектрографи, които имат добра разделителна способност, ние ще навлезем ето в такива детайли, които инак са скрити от нас заради тези спектрални прибори. Проблема на спектралния прибор е такъв, че ако имаме добра разделителна способност, обикновено на него му трябва много светлина. Това, което тук ви показах, къде беше така наречената тръба, това е прибор, който има много малка светосила, т.е. много малко светлина влиза вътре. Затова с това може да изследвате лампи като тази. С този прибор няма да може да погледнете газовите тръбички, които ги възбуждах с Теслови за звезда, нали, да не говорим. Какво трябва да се направи? Трябва да се използва фотоапарат. Светлината, която влиза през фотоапарата, се определя от неговия обектив. Нали, сравнете нашата зеница, колко е тя? 3-4 мм, когато е тъмно, да кажем 5-6 мм, и сравнете обектива. Когато купувате телескоп за спектрални наблюдения, нали, избирайте телескоп с по-голям диаметър на огледалото. Това означава, че влиза повече светлина и с такъв телескоп може да си позволите прибор с по-голяма разделителна способност. Нали? Между другото беше споменал, че дали, тъй като можеш да видиш нали, по какъв начин ти работи, да кажем, атома на желязото, нали, по един начин на една температура и съответно можеш да предвидиш по какъв начин това ще скела. Не, просто зависи вече от температурата. Така, нали. Има ли съответно някакви елементи, по които това не ти е по същия начин? Или съответно, ако при всички е по един същ начин, това е линейно ли е? Може би хубаво да обясна всъщност как зависят спектрите от температурата. Може би това ще... Значи, когато говорим за спектъра на желязото, представете си спектъра на желязото обикновено, в обикновени условия, всичките атоми са в най-ниското енергетично състояние, т.е. всичките са на партера долу. Колкото по-гореща е средата, т.е. колкото по-бързо се движат те атоми, те се блъскат един друг и може би енергията от тези удари е достатъчна атома да се възбуди и да отиде на следващото състояние,
поради това, че е горещо, поради това, че той се възбужда от ударите със своите съседи. Колкото е по-горещо, толкова повече нива ние можем да съселим. Тоест, когато е студено, всичките железни атоми са на първия етаж. Когато става горещо, имаме атоми от втория етаж, атоми от третия етаж. И сега, как това нещо влияе на спектрите? Кога, помните картинката със светещата звезда минава през студения газ. Ако атомите на студения газ, нали студен в сравнение с звездата, са само на първия етаж, то вие ще видите преходи само от тези атоми. Тоест, вие ще виждате преходи от атоми в най-ниското енергетично ниво до всевъзможни възбудени състояния. Но вие няма да видите преход от атом, който се намира в първото възбудено състояние нагоре, просто защото в този газ такива атоми няма, там е студено. И колкото по-горещо става, толкова повече атоми стават във възбудено състояние и вие виждате спектри и от тях. Значи, вие трябва добре да познавате кои спектрални линии започват от основното състояние, кои започват от първото възбудено, кои от второто възбудено. Колкото по-горещо е, толкова по-силни стават линиите, които идват от възбудените състояния. И ето това е начинът как ние може да симулираме тези спектри. Тоест, ние знаем къде са енергетичните нива, ние знаем при дадена температура как се заселват тези нива, не е линейно, но знаем как това нещо става. И от тук нататък е само въпрос на сметки да изградим тези спектри. Тези, които почват от най-долу, по-горе и по-горе. Всъщност това е. По едно време в лекцията ти си направи все пак и още една вметка, която е свързана с звуковия спектър. И сега, ако кажем, че нали, окото не е в никакъв случай перфектния нали, измервателен уред нали, за светлина, по какъв начин окото по-скоро може да кажем, че работи нали, с измерване на звуковия спектър? В смисъл, окото по-добър измервателен уред ли е? Хайде да помислим. Мен ми се струва, че той е същия. В смисъл, че нашето ухо може да... ние имаме различно усещане за тонове с различна височина. И сега се чудя, ако имаме комбинация от два тона, ние усещаме нещо различно. Въпросът е дали можем по това усещане да кажем кои са тези два тона. И почвам да се чуда. Не Моцарт, всеки един музикант, ако чуе един акорд, мен ми се струва, че той би могъл да го възпроизведе нота по нота. Нали? Не бъркам. Но това е така, когато ние слушаме, извинявайте, нещо ми пада микрофона, това е така, ако слушаме музикални инструменти, музикалните инструменти така са направени, че всяка струна, за тези, които са струнни, трепти с основен тон и обертонове, които са кратни на тези тонове. Всъщност, когато ние чуваме един акорд, ние чуваме съвкупност от такива сигнали. Кажете ми едно ухо, дали ще разбере какъв е спектъра, примерно от една моторна резачка? Това е шум за нея. Ние не можем да кажем какъв е спектъра. Между другото, има едно много интересно наблюдение, което може да се покаже на спектъра на струната на китарата. За тези, които се занимават с музика, ако вие вземете основния тон на струната и всичките обертонове и ги подредите като музикални звуци, те ще образуват с много добра точност една мажорна гама. Тоест, дали вие ще изсвирите един акорд там ми мажор, или ще дръннете само шеста струна, която е ми, звуците вътре ще бъдат едни и същи. Просто останалите струни добавят допълнителни обертонове, които украсяват това нещо, но всъщност във всяка една струна звучи една мажорна гама. Така че така ми се струва. Искате ли да ви покажа? Тоест, да се опитам, винаги искам да покажа. Мога да се опитам да ви го покажа. Не знам дали ще се чуе. И сега започва черно фърже. Тези, които свирят, знаят, в китарата има една техника, която се казва флажиолет. Флажиолет е когато ние... Айде преди флажиолета. Когато аз възбудя една струна, как тя започва да трепти? Тези две точки стоят неподвижно, всичко останало се движи. Основният тон на струната е когато тя трепти ето така, нагоре-надолу.
Нали? Тоест, центъра на струната, 12-то пракче, описва това синусоидално движение. Първият обертон трепти по такъв начин, че струната тук стои на едно място, а ето тези две части, едната ходи нагоре, другата надолу. Нали? Представете си така, това е първият. Вторият обертон е когато ето тук и тук са неподвижни, т.е. имаме една вълна, която тук има възли и тя не се мести. Това са обертоновете. И сега, когато аз възбудя тази струна, едновременно се чуват всичките тези трептения. Това трептение в никой случай не е основният обертон. Всичките трептения трептят едновременно. Ако аз обаче сложа своя пръст съвсем лекичко, което на тая точка, това е 12-то пракче, центъра на струната, аз потискам всичките тонове, които в тази точка имат максимум. Това е основният тон, това е втория обертон, четвърти и така нататък. А нечетните обертонове, те тук имат нула, те и без това пръста ми там няма да им пречи. И ето сега вижте, това е основният тон, а това е първият обертон. Точно една октава разлика. Ето сега натискам пракчета, чувате, сега основният обертон, т.е. основният тон е равен на ето този звук. Сега по същия начин мога да дойда ето тука. Това е точката, която разделя струната на три части. Тука потискам всеки тон, който в тази точка има максимум. Това е следващия обертон. Чухте ли мажорната гама? Слагайки пръста, т.е. правейки тези флажиолети, аз карам определен обертон да е по-силен. За съжаление, не знам дали е настроена китарата и намотах тук една жица. Инак бих ви дръмнал същата гама, за да чуете как изглежда. Ото махна. И аз постоянно мотая жици, не се притеснявайте. Да. Леко разстроена, тъй като китарата не е свирена от години. Т.е. ти с китари втора ръка идваш при нас, така ли? С китари втора ръка идваш при нас, така ли? Защо втора? Еми ето не е свирено от години, това нищо не прилича, аз чакам тук един нов фендер да дадеш. Не, китарата е първа ръка, просто не е използвана, но може музата пак да ме посети. Ако трябва да се върнем на въпроса, да? По-скоро това, което казваме за ухото, е, че най-вероятно с сходна разделителна способност като окото, ако трябва да направим някаква сходна аналогия, така ли? Нека да бъдем внимателни, но ухото не е този спектрален анализатор, който ви показах на компютъра. Питам те, аз мога ли да слушам гравитационни вълни по някое време? Ми може, но може би... Няма да можеш. Няма мога. Всеки път така става нашите събития на живота. Всеки път не мога. Аз искам. Продължаваме напред с въпросите, които вие сте задали. Защо цветовете на светлината са повече от три цветовете, които са различни от червено, синьо и зелено, от тези три цвята ли са съставени? Значи, защо цветовете да са три? Цветовете не са три. Нека да направим ясна разлика между дължина на вълната и цвят. Дължина на вълната е точно определено понятие. Аз ви показах как изглежда звуковата вълна, минимум и максимум и разстоянието между два максимум, дължина на вълната. Светлинната вълна е абсолютно същата. Просто не мога да ви я покажа, тъй като разстоянието между два максимум е половин микрон, т.е. горе-долу на един наш косъм се събират стотина такива дължини на вълната. Една секунда, вижте как се разпространи за космите. Какъв беше въпроса? За цветовете. Така. Тоест, дължината на вълната е строго обективно физично понятие. А какво е цвета? Това е нашето усещане, когато върху нашата ретина попадне светлина с дължина на вълната някаква си. Ако попадне една дължина на вълната, ние получаваме усещане, което го наричаме червено-синьо-зелено. Аз не съм сигурен дали твоите червено-синьо-зелено са като моите червено-синьо и зелено. Там отиваме вече в философия също. Или психология.
Докато нашето око има това свойство, че ако ние комбинираме две или три дължини на вълната, то получава усещане, които ние наричаме, например, магента или циан или не знам си какво, тюркоаз. В дъгата няма такива цветове. Нали? Това са наши усещания. И когато кажем, че човешкото око може да различи 16 милиона оттенъка, това са всъщност 16 милиона усещания за различно дразнене на светочувствителните ни сензори. Но това не означава, че в светлината има колко бяха 16 милиона цвята или че има 3 цвята. Нашето око така е направено, че с комбинация от три цвята ние можем да го накараме той да почувства всички възможни светове, дори такива, които в тъгата ги няма. Тоест, тук е по-скоро свързано това с някаква еволюционна биология. Нали, на нас, нали, във времето не е било необходимо да може да идентифицираме, грубо казано, тази част от нали, спектъра и съответно ние сме се адаптирали към това да имаме някакви placeholders, някакви наименования за тези неща в мозъците ни, които ни позволяват да казваме това е червено, защото червено за мен е важно да е червено. Нали, смисъл, може би може така неща, да се каже. Да. Нали, знаете, че има живи същества, които по ретината си имат много повече повече видове светочувствителни клетки, отколкото нас. Има с 3, с 4, ние сме с 3, има с 4, с 5. Има животни, които имат само 2, т.е. те виждат, нали, 2 оттенъка по някакъв. Мисля, че кучетата бяха такива. И аз съм така, да. Така ли? Специално, да. Не знам. Да продължим нататък с малко по-конкретни въпроси. Спектърът на даден елемент зависи ли от изотопът му? Да, зависи, разбира се, тъй като променяйки изотопа, ние променяме масата на ядрото и това означава, че спектъра лекичко се променя, съвсем леко. Мисля, че ви трябва много добър спектрален прибор, за да видите тази разлика. Дори при водорода, най-лекия атом, смяната от един изотоп към друг е много малка. Но ние виждаме тази разлика и тя е, нали, за нас е съществена. Тоест, в спектроскопията, особено в лазерната спектроскопия, ние мерим доста точно. И там тези разлики са огромни. Тук има един въпрос, който е свързан до някаква степен с предишния, но все пак мисля, че е интересен. Не казва, че Нютон се измисли от цвета индиго, защото иска основните цветове да са 7, а не 6. Не, има ли обективен критерий за една част от вълната да е цвят? Тоест, тук по-скоро, за да апгрейдим от предишния въпрос, можем ли да си представим все пак някакви граници, които са ти в спектъра, по които да може да казвам, нали, сега от тук нататък вече има някаква дискретна част, която дефинираме като нов цвят. Дали ще е в рамките на 6 или 16 милиона и така нататък. Има ли нещо, което е минимална делима част, нека така го кажем, или съответно по-скоро ти е непрекъснат градиент. Няма значение на колко го режеме, но то винаги може да бъде нарязано на още. Въпросът е труден. Но според мен няма. Няма разлика. Имайте предвид, че има хора, които различават много нюанси, има хора, които различават по-малко нюанси. Някой художник ще ви каже, че този цвят не е точно като ония цвят, вие го гледате и ще ви струва, че едно и също. Има такива тестове в офталмологията или в оптометрията, т.е. в науките, които се занимават с човешкото зрение, в които се преглежда доколко човек може да различава различни оттенъци на различните цветове и може би има някакви приети стандарти. Казано е, прието е, че човешкото зрение трябва да различава поне ето тези оттенъци. Дават му от 40 примерно такива пулове с различни цветове и казват, айде сега подреди ги по нарастване на цветовете от синьо към червено и просто се гледа дали човек не е объркал нещо. Но ми се струва, че това е, нали, прият стандарт. Художниците виждат много повече от нас, както и музикантите чуват много повече от нас. Но това е свързано с интерпретацията на, нали, на спектъра от нас, нали, като хора. Тук по-скоро идеята ми е, има ли някаква физическа реалност, която може да бъде делена до безкрай или съответно по някое време стигаме до някаква дискретност, в смисъл дължината на вълната. Не, в смисъл, може ли, колко може да я нацепиме, прямо конкретно? Мисля, че няма, тук няма дискретност. Тоест, ние може да имаме източник, който има произволна дължина на вълната. Най-малкото лазерите, които аз използвам, за да справя спектроскопи, аз мога плавно да ги пренастроим в целия спектър, колкото плавно си поискам. Нали?
Така че отговорът, за съжаление, този път е не. Тая вселена, бе, тая вселена. Право не мога. Небето е синьо заради пречупване на светлината или заради поглъщане и промяна на спектъра? Това е... Тоест, има ли други опции? Съжалявам. Това е за 10 000 лева, трябва да се избираш едно от двете. Спектъра е... Тоест, небето е синьо, защото атомите и молекулите в атмосферата разсейват светлината. Нали, не става дума за поглъщане или това беше там другата опция. Това е друго явление, което нали, ние говорим за поглъщане, за излъчване, а разсейването е процес, при който светлината, падайки върху атома, просто се отклонява, без да си взаимодейства с атома директно, но се оказва, че синята светлина се отклонява повече, отколкото червената светлина. Затова ние като погледнем небето, всъщност виждаме всички тези сини фотони, които са се отклонили и ходят навсякъде из небето. А когато е залез или изгрев, ние какво виждаме? Слънцето е червено. Защо е червено? Ами защото сините фотони са се разсеяли вече и до нас са дошли само червените. А сега питайте ме защо. А по обед го виждаме жълто, а не червено. Питайте го. Питайте го. На изгрев и на залез, представете си земното кълбо, слънцето е тука, светлината докато дойде при нас трябва да мине през цялата тая атмосфера. Не само в радиално направление няколко десетки километра, това може няколко хиляди километра, затова наистина цялата синя светлина се разсейва, до нас достига само червената, оранжевата и така нататък. Когато слънцето е отгоре, слоя атмосфера, през който ние го гледаме, е сравнително къс и затова синята светлина, нали, отново се разсейва в по-малка степен и слънцето изглежда вече по-жълтеникаво, т.е. има жълто-червено, но синьото намалява. Обратно към въпросите, които бие чамари. Можем ли технически, не знам защо това пояснение е сложено, технически, в смисъл по какъв друг начин, чрез спектрография да определим не само наличието, но и концентрацията на даден елемент? Да, може. Технически. Да, това се прави по това колко е силна една спектрална линия. Нали, представете си, че имате много водород и малко желязо. Тогава желязната линия ще е мъничка, а пък водородната линия ще е много дълбока. Обратно, ако имате много желязо и малко водород, железната линия ще е силна, водородната ще бъде по-слаба. Разбира се, трябва да се внимава, трябва пак да се направи някакъв модел, да се знае на Земята, примерно 1 милион атома желязо колко поглъщат, 1 милион атома водород колко поглъщат и това да се съобрази, когато се преценява кое от колко поглъща. Между другото, когато се изследва спектралния състав на стомани и на всякакви вещества, които са неизвестни, се определя не само колко въглерод, колко хром ванади има в стоманата, се казва, извинявайте, казва се не само, че там има водород, хром и ванади, а се казва колко въглерод, колко хром и колко ванади. Така че това е така наречен количествен спектрален анализ, така че абсолютно може. Тук, между другото, това, както и серия от първите въпроси, са свързани с, нали, създаване на някакъв модел на наблюдаваното тяло, нали, това, което ти каза, да може да се разграничи, нали, температура от магнитно поле, от наситеност и така нататък, количеството от съответно даден елемент и така нататък. Нали, тук изведнъж започва да изкажат серия характеристики, които подозирам, че не са тривиални за моделиране и съответно да може да получи някакъв смислен резултат, който да интерпретираш. Смисъл, колко време отнема примерно разчитането на една такава графика, да кажем, тъй като човека не е конкретизирал каква графика, например на една звезда. Колко време отнеме да се направи някакъв конкретен такъв анализ? Значи, за съжаление, за звездния спектър не мога да ви кажа, тъй като аз не се занимавам с звездни спектри, но мога да ви кажа, че примерно изследването на една малка част на една проста молекула на мен ми отнема няколко месеца. Съжалявам, така работата е трудна. Имайте предвид, че много спектри са толкова сложни, че ако вие запишете поглъщането на дадена молекула, спектъра ще стане черен, т.е. тя ще поглъща навсякъде. И тогава ние трябва по хитър начин да накараме този спектър да бъде опростен по някакъв начин и с това се занимава лазерната спектроскопия. Така че всъщност аз заснемам един и същи спектър
при различни условия, многократно. Става дума за десетки, понякога стотици спектри. Става дума за няколко хиляди спектрални линии, понякога няколко десетки хиляди спектрални линии. И въпрос е, нали, не само да се разчетат тези линии, не само да се каже това е толкова и толкова нанометра, те трябва да бъдат обяснени защо тази линия е тук, тази линия е там. Тоест няколко месеца на колегата не му мърдат, ако е на моето ниво. Някакъв casual flex между другото беща. Тоест, ти това, което правиш, за да разбера процесите, защото на мен това ми е изцяло извънземно. Нали, аз съм първ човек, ползвам Excel, нали, смятам маржове, такъв тип тъпоти. Тоест, ти това, което правиш, по някакъв начин променяш обстоятелствата или ъглите на наблюдение, или съответно какво правиш така, че да получаваш различна информация от това? Защото ти само го подметна, това звучи като... Нали ви разказах как определяме каква е температурата при желязото, че различната температура се заселват различни нива. Желязото е лесно, защото желязото е атом и има едно долно ниво и следващото е много-много нависоко. При молекулите нещата не са така. Нивата на молекулите са страшно много, много гъсто разположени и при обикновените температури имаме заселени няколко стотин до няколко хиляди нива. И сега представете си как изглежда спектъра на поглъщане от няколко хиляди нива едновременно. И затова това, което ние правим, ние по хитър начин светваме с един лазер и този лазер възбужда един, понякога два прехода в този атом. И по този начин ние маркираме тези нива. Ние знаем, това са нивата, които са възбудени от нашия лазер. След което ние взимаме втори лазер и почваме да го пренастройваме. И виждаме само тези преходи, които тръгват от вече маркираните нива с първия лазер. По този начин аз получавам спектри, свързани само с тези 2-3 маркирани нива. Ама те бяха в основното състояние няколко стотин. Тоест аз трябва да маркирам, ако не всичките, то поне половината или една трета от тези нива и да измеря всички спектри, свързани с тях, след което събирам всичко заедно. Горе-долу това беше рецептата за лазери. Успеха. Бре, още два въпроса като за приключване. След като светлината и звука имат дължина на вълната, можем ли да кажем, че всичко около нас е обяснимо от физиката и математиката? Не. Тоест, каква е връзката между това, че светлината и звука имат дължината на вълната и това, че всичко на света може да се обясни от физика и математика? Дай да разделим въпросите на две части. Да. Първо, след като светлината и звука имат дължина на вълната, нека аз да видоизменя леко този въпрос и да кажа смисъл, т.е. можем ли да кажем, че света около нас по-скоро обясним посредством вълни? Смисъл, може ли да кажем, че основата на реалността по-скоро не е дискретна, е свързана с някаква вълнова функция? Само, нали, внимателно, едно е вълна, а друго е вълнова функция. Така е. Значи не искам да правя много страшни. Без ръцете ли ми биеш в момента? Не, напротив, искам да си посипа косата с пепел и да кажа, много направя, да. Ние не можем да обясним всичко, което се вижда около нас. В момента ми казаха всичко е вълни, тогава ще ви попитам, ако всичко е вълни, тогава какво е фотон? Повярвайте ми, и ние не знаем до края какво е това фотон. Ние сме заобиколени с явления, които са за нас необясними. Както светлината прекрасно може да бъде обяснена почти всички нейни свойства с това, че тя е вълна, има свойства на светлината, които са в противоречие с тази нейна вълнова природа и казваме, че тя е частица. И за да станат нещата още по-объркани, тези неща, които ние ги наричаме частици, т.е. електроните и атомите, понякога започват да се държат като вълна. Т.е. какво означава това? Има тук един електрон, аз мога да кажа една частица, само че този електрон в същия момент може да е ето там. Т.е. той се държи като вълна. И защо е така, ние не знаем. Но той е така. Защото експериментът го потвърждава. Ние може да проверим, че това нещо е така. Моето скромно мнение е, че ние не разбираме как е направен света около нас. Ние правим всичко възможно да опишем това, което виждаме. Възможно най-точно. И повярвайте ми, в момента го правим доста успешно. Почти няма експеримент, който да демонстрира, че някъде в теорията в момента имаме дупки и нещо не разбираме.
Тоест нещата са сравнително обясними, въпреки че физиците не обичат такива положения, постоянно чувъркат, постоянно правят нови експерименти, изказват най-невероятни хипотези. Не знам дали сте чували, една от хипотезите на теоретиците е, че всъщност това, което ние наричаме константи, като скорост на светлината, константа на Планк и така нататък, те всъщност не са константи, а това са едни величини, които варират във времето, защото Вселената еволюира и никой не ни гарантира, че тези константи също не еволюират. И затова те отиват и почват да тормозят експериментатори, така и да сега направете експеримент и проверете това дали е така. Между другото, каза нещо преди две минути, че съответно има неща за вас, които в момента са необясними. Може би имаше предвид необяснени. Мисъл, има ли неща, които са наистина необясними според тебе? Тоест неща, които, нали, въпреки следствие на анализ, нали, поставяне на хипотеза, тестване и така нататък, няма заявката да могат да се обяснят? Не мисля, че забележката ти е правилна. Правилно е да се кажат необясними. Ние не знаем кое е необяснимо и кое е необяснено. Тоест не правиш разграничение между тия двете? Мисля, естествено. Значи, няма забранени територии, може да опитваме всичко, просто трябва да бъдем честни, нещата, които все още не разбираме, да си признаем, че не ги разбираме, но не можем да дадем гаранция, че някога няма да ги разберем. Но някак си мисля, че физиката показва, че колкото повече разбираме нещата, ако беше, толкова по-малко ги разбираме. Ние откриваме толкова много явления, които стават толкова сложни. Картината на света около нас става толкова сложна. Аз нямам чувството, че света е по-ясен след толкова много открития. Мисля, че преди 200 години е било доста по-просто, с много по-малко проблеми. Говорейки за по-прости неща, искам да завършим с най-важния въпрос от днеска. Прасковата цвят ли е? Е, това е вече удар през сърцето. Ами, дами и господа, аплодисменти за нашия гост днес. Беше ми драго. Добре, хора, радвам се, че бяхте с нас вече близо 2 часа. Съвсем накратко, на изпроводяк, има още едно събитие в нашия месец на космоса. То е Непознатата Вселена. Това ще е едно събитие заедно с Влади Божилов, където той ще представя книгата си Непознатата Вселена, която още е известна като книгата, която е и на щанда ето там. Ха-ха, капитализъм. Не бяхте го очаквали това. Така че можете да отидете и да видите същия на щанда сега или да дойдете на 27-ми отново в клуб Терминал. Също така, ако ви харесва това, което ние правим под една или друга форма, първо може да се интересувате за него на сайта ни racio.bg или във фейсбука ни на racio.bg или евентуално да ни подкрепите на racio.bg /support. Съответно, там искаме вашите пари. Кой ще ни даде пари? За пореден път питам. Надявам се някой от вас. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.